ще отслабне, в източните райони ще е умерен. Утре до обяд ще бъде слънчево. След обяд от северозапад ще започне увеличение на облачността, първоначално висока. До края на денонощието ще се задържи без валежи. Вятърът ще се ориентира от юг, ще бъде вече слаб. Максималните температури ще са предимно между 8 и 13 градуса, в София около 9 градуса. Чухте прогноза за времето от Националния институт по метеорология и хидрология към Българската академия на науките. Хоризонт. Европа. Рискове, възможности, решения. Това е Евронет Плюс по Българското национално радио.